때문에 знаешь го и ти. Като са те отдора, о, няма втора. Няма втора и няма да има. И няма да има. Мега якия е тука да ми айс. Той ме кара да се чувствам мега найс. И без тем, той си е за мен 365 пъти на ден. Госпожа, какво ме гледаш са? Изядох ти десета,